Председателстващ, уважаеми колеги! Ние от „Движението за права и свободи“ ще подкрепим така предложения Закон за изменение и допълнение на Закона за автомобилните превози, защото, да, той сам по себе си е доста обхватен. Съдържа важни и сериозни теми не само за автомобилния транспорт, но за безопасността на движението, за регламентацията, за административната дейност. И трябва да си припомним, че всъщност този законопроект влезе изключително бързо отново заради едни предстоящи протести, които, разбира се, имат своето основание. Законопроектът, както казаха колегите, обхваща някои нови регулации, да се администратира дейността на така наречените превози с атракционна цел. Вменяваме това задължение и ангажимент на общините. Важна и съществена дейност, която, особено по туристическите места, не е регулирана. Всъщност тя може да има, освен своята атракция и своята опасност, и тази дейност трябва да бъде регламентирана. Засягат се много от проблемите, които превозвачите поставиха. Административната тежест, тя е сериозна, но само да припомним, че такива безуми или работа на парче сме се занимавали не един и два пъти. В случая отнемаме лицензите, после ги връщаме, пък не е ясен срока, в който ги връщаме, но тук ставаше един друг дебат, така като гледам господин Рановски преди време, в който отнемахме, сваляхме регистрацията на автомобилите за това, че е изтекал документ за правоспособност. Много време ни отне, за да осъзнаем това безумие и да го променим. В тази работа на парче, която се прави обаче, ако между двете четения не погледнем цялостната картинка за всичките тези предложения, за борбата с фирмите пощенски кутии, както се казва, това е съществен проблем. Трябва да се регулира тази дейност, за да намалим нелоялната конкуренция или незаконните превози, които ощетяват държавата, легалния бизнес, но и всъщност представляват заплаха за здравето на българските граждани. Това наистина са сериозни теми, които ние трябва да се занимаваме с тях. Има и нещо друго, което съществено направихме и отново регламентираме на парче. Да позволим и на М1 да извършват специализирани превози с хора с трудна подвижност, които до сега не бяха направили. Отново се водеше този дебат, кои да бъдат допуснати, кои да не бъдат в обхвата на този закон, и малко изглежда като това. Ще сложим коланите, както каза господин Свиленски, задължително за всички, след една криза, една трагедия, и след това ще започнем да ги махаме една по една, там където това е нецелесообразно. Много ми се ще между двете четения наистина да се обърне внимание, защото и проблема с таксиметровите превозвачи и предложенията, които от тях ще дойдат между двете четения, те дадаха заявка за това. Всъщност са теми с огромен заряд, които трудно ще намери, може би, приложение в законодателството, но те ще са на дневен ред ние да ги обсъждаме. Трябва да има достатъчно време и достатъчно целесообразно, за да може това да се случи. Проблемите, от една страна, да, ние се опитваме чисто административно да облекчим таксиметровия бранш, като еднаквим регистъра, не ги пращаме два различни регистъра, а тия два регистъра помежду си не си говорят. Сега ще го направим. Но следващата стъпка е тяхното желание за движението, за начина на действие, от друга страна, за фискализацията на тези касови апарати, които на тях също ще им предстои като тема, а и на нас също. Това са все теми, които носят в себе си сериозен заряд. Отново молбата ми е ние да се отнесем изключително сериозно към това. Що се отнася до така наречените електронни тротинетки, да, наистина, както казахте, господин Вълков, това е опит да регулираме тази дейност от гледна точка на сигурността на всички граждани. Това няма как да бъде спряно. То се разпространява и ще се разпространява. Ще се направи опит да се регулира тази дейност, да се контролира, да се следи произхода, мощността, ограничението на скоростта, всичко. Но ние трябва да създадем едни правила и една култура на движение, защото това ще бъде изпитание в
следващите може би 5 и 10 години, докато се научим как се движим, използваме и като велосипеди или не, какви са защитните механизми там и как всъщност контролираме този процес и как санкционираме нарушаването на правилата за движенията. Но това как ние ще се справим, ще зависи и здравето, и живота на българските граждани. И не на последно място, темата с компенсациите за пътническите превози по общините е сериозна тема. Има предложение за преразпределение. Има увеличение на тези пари за, специално за регионите, които са слабо населени и високопланинските, както са окачествени. Но ние трябва да имаме предвид, че 60% от общините, може би и повече, са с нарушена транспортна схема или въобще няма транспорт. В един момент, вкарвайки това задължение, общините да субсидират, ако те можеха да го направят, сигурно нямаше да чакат в голяма степен. От друга страна, трябва да видим как всъщност държавата ще поеме своя по-голям ангажимент. Има увеличение на тази субсидия, но трябва да си кажем, че тя не е достатъчна, то с много не е достатъчно. От тук насетне това е другата криза, която наистина трябва да я погледнем от гледна точка на всичките проблеми, които са в сектор транспорт. Как да компенсираме един или друг превоз, как той да бъде по-динамичен, по-целесообразен, как да ангажираме транспортните фирми или как съответните общини, които нямат транспорт, да имат такъв. Дали ще е ЖП, дали ще е автомобилен транспорт. Но ние не даваме отговор с тази промяна. Тя е на парче. След това не казваме, ние задължаваме малките общини, но не казваме, ние ще ви решим проблема. Ние даваме един път, в който да отиваме, вдигнали сме с малко субсидията, знаем, че не е достатъчно, но имате ангажимент от тук насетне и вие да сте финансово ангажиран. Има нужда от сериозен дебат и анализ, да чуем констатацията и Националното сдружение на общините не като прищявка, а като притеснение на самите общини за тяхната финансова стабилност, ако щете. Не са кой знае колко на тези малки общини, които от една страна са обезлюдени, от друга страна ние очакваме те да имат свой финансов ресурс, като на една добре населена или голяма община. Трябва да се има предвид всичко това и трябва да видим какъв е ангажиментът на държавата и доколко той може да се изпълни. И не е въпроса дали ще минат тези предложения между първо и второ четене, а въпросът е ние да видим общата картинка и фокуса в този сектор, защото наистина законопроектът е съществен и важен. И ние ще го подкрепим. Но работата, която трябва да се свърши след това, трябва да не е на парче и ангро, а трябва да е наистина в дебат и по целесъобразност. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин Летифов. Реплики?